Ванка Кантар. Да, да, сега ще го донеса. Аз хубаво да взема това. Влади, знаеш ли, че такова? Че... Сега не знам колко е верно, това го чух. Кой ли го разказвам аз? Тен ли? Как са чупили сами... Ще вземеш ли това? И... А, ги пуснеш, е така рязко. Теглилката. И умират после. Теглилката? Да.